Здравейте хора, сега ще играем твоята любима игра. Моята любима игра Empires. Казвай, как си спечеля боеве? Как си Да. Играем от 3 години тази игра. И в момента ще отиваме да биеме Титан. Точно бос се вика Титан. Къде? Казвай нещо за играта. Играта е добра. Ето, атакуваме, на второ место съм. С сините и почваме. Уни светли! Тата снима. Казвай нещо за боса, кажи слабите. Това Титан не е от най-силните по-точно, но така. Сега пускаме нинджата да го слепи, защото другите... заредих всичките. Лайка, после ако има реши как бием Титана. Да. Мой друг, че да се точива върху боя. И па не съм баш спечил всичките боеве. Не знам. Това тук прецеках малко работата. Не виждам това от камерата. Готово, вече станах на първо место. И така. Така да излизаме. Да, за лайковете, моя дума да излизаме сега. Как спира това? Чакай бе, тегло. Топ.